Абсолютно пълно лудница на нашия екип, но пък за това толкова си го обичаме. Уважаеми зрители, вие сте с тържественото второ издание на наградите на Академията на 100% будни, което продължава с номинациите за най-сладкодумен разказвач. Номинираните в тази престижна категория са нашите любими Зузия Спарухова, Иван Владимиров Нав, професор Любомир Стойков, професор Чубанов и Боряна Михайлова. And the Oscar goes to, моля, плик. Много се извинявам, леко, че обърках, че съм на Оскарите. И най-сладкодумен разказвач на 2021 е... Тук сега ни се проваля церемонията. Я дайте плика. Няма да ни се проваля церемонията заради глупости. И наградата отива при професор Любомир Стойков. Благодарим на професора за неговите изчерпателни, увлекателни и точни анализи. Времето с вас, професор Стойков, минава неусетно. Мечо, изпълнявай си задълженията. Видео, моля. Здравейте! Сърдечно благодаря на Академията 100% будни за наградата най-сладкодумен разказвач. Във време, когато особено се цени така наречения сторителинг, изкуството да се разказват истории, този приз е много специален за мен. Радвам се, че съм номиниран тъкмо в категорията най-сладкодумен разказвач, защото е важно какво казваш, но не по-малко важно е как го казваш. За да бъдеш убедителен, за да бъдеш сладкодумен, трябва да има кой да те мотивира. Признателен съм на харизматичните водещи Мария и Стефан за тяхното вдъхновение, както и на многобройната аудитория на 100% будни, едно от най-хитовите предавания на Българската национална телевизия. Желая ви светло Рождество Христово, благодатна нова година! Симпатията е взаимна! Това беше професор Любомир Стойков, носителят на тази годишната награда за най-сладкодумен разказвач.